Добър ден. Добър ден! За външно и вътрешно на половин цена важи ли още цената, че трябва да измием колата? Ами по принцип съм в обедна почивка, ама ако искаш можеш да дойдеш малко по-късно. Ай, стига де, мен целият квартал ме познава, не те знам ти откъде си, на мен ми викат Гошо чистия, няма начин да не си чувал за мене. Гошо чистия, викаш. Аре сега след като сме наши да свършим тая работа, да не ме карай в тая жега да чакам. Добре, дай ключа да я видя. Шефе! Аз напускам!